Заклевам се в името на Република България. Лидия Руменова беше единствената кандидатура за поста председател на Сметната палата. Тя участваше в писането на новия закон за Сметната палата, с който беше сменен дългогодишният шеф на институцията Валери Димитров. До 2009 година Руменова е била съветник на премиера Сергей Станишев по имотните въпроси, а до 2011 е била член на Сметната палата. За номинацията й се заговори преди седмица в кулуарите на парламента. За съжаление, това е поредната институция, която вече няма да съществува, включително и за нас. Как може съветничката на Станишев да дойде след това като институция да одитира, примерно, политическите партии? Номинацията на госпожа Руменова се говореше в кулуарите от момента, в който внесахте проекто закона за Сметната палата. Сега в кулуарите се говори, че членовете вече са разпределени на квотен принцип. Лично аз не съм чула за квоти, никой не е говорил с мен за квоти, така че и никой според мен до този момент не е направил опит да ми внуши едно или друго решение по този въпрос. Така че какво се говори в кулуарите? Въпрос е само на обитаващи тези кулуари, аз не съм от тях. Не е кулуарна клюка, че ще предложим Лидия Руменова за председател, а аз лично го казах на госпожа Стоянова. Казах и кои са двамата кандидати, от които ние избираме, че така, че това не е кулуарна клюка, нито е тайна, нито е малва. В срок до един месец Руменова трябва да предложи членове на Сметната палата. Според новия закон за работата на одитния орган, членовете трябва да бъдат избрани на колегиален принцип, т.е. да са партийни номинации. Именно заради тази поправка президентът наложи вето на закона, но в последствие то беше отхвърлено.